Добър ден с Посвета и у нас в 16 часа. Проектът за нова конституция на ГЕРБ е само чернова и Великото народно събрание може да промени всичко. Това заяви премиерът Бойко Борисов след инспекция на модернизацията на пътя Ботевград Видин. Според премиера, през последните дни е станало ясно, че никой не иска нова конституция, а целта е да се състави нов кабинет по типа Орешарски. Че приказките за Велико народно събрание, нова конституция, са абсолютно били празни приказки от всяка страна за един народ. Защо? Всеки юрист знае, че това, което предложихме ние, е просто една чернова. Проект, който всяка година, всяко изречение, всеки ред, всеки абзац Велико народно събрание може да промени. Добре, ще промени Велико народно събрание хората и така. Какво се оказа? Всички са лъжи. А сега искат един насипен парламент. Защо? Защото да има пак кабинет тип Орешарски. Това е целта. Още една лъжа падна. Много ме радва. Стана ясно за всички. Кои са сценаристите, какъв е сценарий, какво иска да направи. Олигархия, Бошков, Радев и всички останали. А според президента Румен Радев е цинично ГЕРБ да предлага нова конституция. Държавният глава коментира актуалните политически теми след като откри новата учебна година във Военната академия. Президентът заяви, че не може да модернизираме въоръжените сили, ако нямаме качествено и модерно образование. Това управление приключи морално и е важно час по-скоро да приключи и формално. Всичко друго е агония и само пиле на историческо време и подклажда още повече гнева на хората. Тези нестихващи протести са истинския обществения вод на недоверие към правителството. И според мен не може проваленото управление на Борисов изобщо да води каквито и да е конституционни дебати, да продължава да управлява, да определя бъдещето на страната. И цинично е това управление, което погази конституцията, сега да има амбицията да дарява на българските граждани нова конституция. Мисля, че българите, независимо от различните политически убеждения, независимо от провокациите, са единни в решимостта си да отстранят тази власт, която се превърна в символ на корупцията и на застоя. И още новини от деня. 76 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 4330 PCR теста, сочат данните на единния информационен портал. В болница са настанени 727 пациенти, 65 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 170 повече за денонощието. 16 са смъртните случаи за последните 24 часа. А училищата няма да изискват задължителната медицинска документация за учениците от началото на новата учебна година. Това стана ясно от думите на здравния министър. Родителите обаче ще трябва да попълват декларация, че децата им не са били в контакт с заразно болни. Няма да искаме бележка за постъпване в училище на децата, а ще искаме декларация от родителите, в която декларация да бъде описан дали е имало контакт детето с хора с заразни заболявания или не. Като по този начин правим превенцията на това, което попитахте във вашия въпрос по отношение на струпването на родители и деца пред лекарските кабинети. В община Ценово тази година ще учат едва 158 деца. За последните 13 години броят им е намалял 3 пъти. Голяма част от тях са от ромски произход и от местните училища правят всичко възможно да ги привлекат към образователния процес. За това, а и заради различната учебна година, през ваканцията организирали безплатна лятна академия. В община Ценово има 4 училища и 4 детски градини. Учениците там учат след и маломерни паралелки. И за да привлекат децата в училище, от общината се опитват да направят условията максимално добри. Имаме собствени транспортни средства и бусове, и коли. В община Ценово децата ходят безплатно. Нямаме такси за детските градини.
Макар и учители и ученици да казват, че са се справили с дистанционното обучение, признават, че им е било трудно. Имат и пропуски. Беше малко по-трудно, защото няма истинската учителка да ми разказва. Не можех да влизам по някой път в часовете, когато нямаше интернет. Затова организирали лятна академия да компенсират част от пропуснатото, както и да се забавляват. Посетихме и паметници на територията на община Ценово, поднасяха венци, запознаваха се с историята, с природните забележителности. Екипи от специалисти обхождат и домовете, за да обясняват необходимостта от образование, тъй като много често след 7 клас децата от малцинствените групи се женили вместо да продължат училище. Като стимул за учениците по време на дистанционното обучение са раздадени 28 таблета, за да учат от вкъщи. Пожарът в Карлово вече е локализиран. Огънят обхвана площ от над 40 декара. Засегната е Борова гора. В потушаването на пламъците участваха и 52 военнослужащи с специализирана техника от състава на 61-ва Стрямска механизирана бригада. В помощ на хората за овладяването на огнената стихия се включи и вертолет Кугър. В подножието на пожара беше построена специална композиция от шлангове и бензинови помпи, с които да се подава вода за гасене на огъня, който гори в много труднодостъпна местност. В момента евакуация не се налага. Естествено, че хората са притеснени. Не е изключително много, но виждаме с просто око дима от пожара, вижда се фронта на пожара. Тревожно би станало положението или още по-тревожно, ако се разшири фронта на пожара. Тогава не изключвам и вероятността се може да се евакуират къщите, които са близко в подножието на Балкана. Жителите на Калофер блокираха за кратко подбалканския път София-Бургас заради лошото качество на питейната вода в града и липсата на нормално водоснабдяване. Те дадоха 10-дневен срок на ресорните институции, за да предприемат необходимите действия и заявиха, че ако това не се случи, ще разположат палатков лагер на подбалканския път. От ВК Пловдив съобщиха за БНТ, че през последните дни водоподаването в Калофер е с намалено налягане заради намален дебит на водоизточниците, причинен от засушаване. Местните хора казаха, че и днес по-голямата част на Калофер няма нормално налягане на водата и има мирис на тиня. Дори не и за къпане, защото когато я налея, предстои ми не повече от половин час и водата ми се отаява кал на коритото на малкия. Водата за пиене му я купувам. Проблема е огромен. Водопровода е стар, некачествен и всеки ден стават повреди. Жителите на Калофер направиха протестно шествие до източната част на града. Там блокираха за около 10 минути под балканския път София-Бургас. Кметът на Калофер каза, че ако до 10 дни няма решение на проблема, ще преминат в безсрочни протести. Тези улици, които са обещали да дойдат, си ги направят. Защото там са най-големите проблеми. 4 улици, едната е за другата година. Това е обещано от ВИК. Ние желаем веднага да се започне процедурата за пречиствателна станция. Кметът на Карлово каза, че още миналата година е подал искане във ВК асоциацията за изграждането на пречиствателна станция за питейна вода в Калофер. Всяка година ние сменяме, но разбира се, силите и бюджета не ни стига да направим мащабна подмяна на цялата мрежа в Калофер. Кабаеванов увери, че Калофер ще бъде включен във втория интегриран проект на общината, който в момента се подготвя, за да бъдат сменени около 4 км от водопреносната мрежа на града. Намаляване на таксите за наем на търговските площи на закрития пазар ще обсъждат общинските съветници в Благоевград. Мярката се налага по искане на търговците, според които сегашните цени са високи. Петър Смиленов продава дрехи на закрития пазар в Благоевград от около 15 години. За 8 квадратни метра търговска площ плаща по 350 лева на месец. Казва, че заради цените на наемите, масово търговци се отказват да работят тук. Пазара загива, ако не се вземат мерки. Но трябва да се помисли първо за търговците. Съответно, те ще свалят и цените на стоките. Има ли намаление на наемите? Управителят на Общинско дружество Пазари Юрий Воев каза, че цените на наемите падат след всеки търг през 3 години. След разговор с недоволните търговци, той внесъл предложение в Общинския съвет наемите да поевтинеят с около 20%. Така най-високата цена е 15 лева 40 стотинки за квадратен метър, а най-ниската 8 лева. Масата, която е така буди интерес в началото, нали, на входа на пазара, на покрития пазар, е давана 800 лева с ДДС 2012. В момента цената, която
аз предлагам на Общинския съвет е 308 лева без ДДС или грубо 370 лева. Приходите на дружеството са намалели и заради пандемията, тъй като закрития пазар не е работил 2 месеца, а през това време търговците не са плащали наеми. Критично намалява популацията на черноморската акула. Една от причините е стопанският и улов, заявиха от Института по океанология във Варна. Оттам настояват за спешни мерки. Черноморската акула е обект на стопански улов, предназначен за вътрешния ни пазар. В останалите държави от региона е в сила забрана. Всички останали видове акули са забранени и са в един и друг статус на консервация. Т.е. те са защитени от различни конвенции за биоразнообразието. Учените от Института по океанология настояват да се въведе пълна забрана за улов на черноморска акула. Има обаче и други причини за намаляването на популацията. Обикновено климатичните промени, някакви цикли, които все още не са до края изяснени от учените, също при тези животни, пречки за размножаването им, предизвикани от или от климатичните промени, или от географски бариери. Проблемите са комплексни и според учените е добре държавата да има стратегия за опазване на този вид. Правят се изследвания, но те са недостатъчни, тъй като поведението на акуловите е доста характерно и различно от останалите видове. Те се събират на групи само когато се размножават. Те се знаят, тези периоди от рибарите, затова се насочват в определени области, където се събират и там ги облагат. Черноморската акула достига дължина до 1,5 метра и за разлика от представителите на вида, които обитават океаните, не е опасна за човека. Над 100 колоездачи се включиха в велопохода по маршрута Дунав Ултра. Трасето от 730 км започва от село Куделин на северозапад и завършва при Доран Колак. Велопоходът по него е седмият поред. Колоездачите потеглиха от Видин, но заради пандемията тази година нямаше масов старт. Веломаршрутът преминава през над 100 населени места по поречието на Дунав и става все по-разпознаваем от туристите. Това, което ще видят, е една прекрасна природа. Ще се срещнат с местната кухня, ще се срещнат с по-малките села, с местните жители. За колоездачите велопоходът е едновременно спортно предизвикателство и начин да опознаят региона. Решихме да си пробваме силите и да направим едно прочистване на мозъка и стягане на мускулите. Не сме пътували чак толкова активно в този район, така че за нас е интересна възможност да видим района на по-бавна скорост. Гледки са много красиви, особено когато сме близо до реката. Според организаторите на събитието, Дунав Ултра може да се превърне в най-популярния маршрут за велотуризъм на Балканите. Тази вечер от 19 часа БНТ-2 ще излъчи на живо церемонията по връчването на награди Пловдив за 2020 година, а днес започва и есения салон на изкуствата в града под тепетата. Още новини четете на сайта ни bntnews.bg. Хубав ден от нашия екип!